ефективен и строг контрол при строителството. Това е начинът София да се развива като подреден, уютен и модерен град. Опитът ни показа, че София се нуждае от нормативни промени, които да ограничат презастрояването и по категоричен начин да защитят зелените площи. Част от промените направихме, но е нужно да затворим всички вратички в законите и сме готови с законодателни предложения за това. Засилваме контрола на строителството и ремонтите, от проектирането до изграждането. Безкомпромисна съм с санкциите за некачествено строителство, но те не са достатъчни. Настоявам проектанти, надзорни и строителни фирми да носят и професионална отговорност при некачествена работа. Работим по наредба за градската среда с ясни стандарти към всеки елемент от строителството на публични обекти в града. Предлагаме увеличение на отстоянията при строеж на нови сгради в съществуващите жилищни комплекси. Това е начин да защитим междублоковите пространства. Продължавам да настоявам Народното събрание да определи краен срок за приключване на реституцията. Това ще спре измамите с такива имоти. За защита на сградите паметници на културата предлагаме работещ механизъм за реставрацията им при отказ на техните собственици да се грижат за тях. За балансираното развитие на града започваме промяна на общия устройствен план – публично и с участието на гражданите и експертите. Повече контрол и ясни правила за чиста и подредена София!